Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. Конкретни и практически стъпки в подобряване на отношенията предприеха днес правителствата на България и Северна Македония. Новините ще видите след минути. Започваме с темата на деня в цяла Европа – напрежението по границите на Украина. Във връзка с него министър-председателят Кирил Петков свика съвета по сигурността. Заседанието започна преди 10 минути. От Министерския съвет сега включваме нашият репортер Тихомир Игнатов. Какви решения се очакват от този съвет? Имаше ли някакви изказвания преди той да започне? Здравейте! Срещата в Министерския съвет е закрита за медии. На нея присъстват едни от първите мъже в държавата. Причината на напрежението в Украина, както и намерението на НАТО да подсили източния фланг на Алианса. Това, което разбрахме като информация, че на срещата са поканали представители на службите за сигурност, както и силовите министри. По-рано днес премиерът Кирил Петков заяви, че целта на срещата е да се направи актуален анализ. Петков успокои, че към момента не може да се говори за извънредна ситуация относно темата за засилен air policing, както и засилено присъствие на натовски кораби в Черно море. Петков припомни, че това е решение на НАТО още от 2016 година. Препоръката, с която ще излезе съвета по сигурността, ще бъде представена утре на Министерския съвет, а след това ще бъде обсъдена и в парламента. Премиерът заяви, че няма да има изненади, обществото ще бъде запознато с стратегията на правителството по казуса Украина. Ще се разчита на прозрачност и национално отговорно решение. Припомням, че преди няколко дни военният министър Стефан Янев заяви, че се обсъждат 3 сценария, ако започне война в Украина. Какви ще бъдат резултатите от срещата, предстои да разберем малко по-късно тази вечер. Тихомир, благодаря ти, още новини в следващите ни емисии. Президентът на Съединените щати Джо Байден обсъди с европейските лидери напрежението по уста НАТО-Русия. По думите на Байден има пълно единодушие по въпроса за разполагането на руски войски по границата на Украина. Пентагонът същевременно обяви готовност да бъдат изпратени военни сили в Европа. Според Кремъл, действията на Вашингтон нагнетяват напрежението. Още подробности. Джо Байден проведе 80-минутен разговор с лидерите на Франция, Германия, Италия, Великобритания и Полша, както и с ръководителите на Европейския съюз и НАТО. Обсъдени са били общите усилия за възпирането на по-нататъчна руска агресия срещу Украина, включително подготовката за налагане на мащабни последици и голямата икономическа цена, която Русия би платила, ако нападне Украина, както и укрепването на източния фланг на НАТО. Това е наистина важно. Имах много добра среща. Пълно единодушие с всички европейски лидери. Същевременно Пентагонът обяви, че 8500 американски военни са в готовност да бъдат разположени в Европа. Окончателно решение за това обаче не е взето. На тези войски не е възложена мисия. Няма заповеди за разполагане. Разпоредено им е да бъдат в готовност, в някои случаи, за много по-кратко време от обикновено. По думите на Кърби, тези сили ще бъдат много бързо разположени в Европа, ако НАТО задейства силите си за бързо реагиране и няма планове да бъдат предислоцирани в самата Украина. През уикенда в страната пристигнаха около 90 тона помощи от Съединените щати, включително муниции. Русия продължава да отрича, че планира военни действия, въпреки разполагането на 100 000 военна сила в близост до границата с Украина. В Украина също се събра техният съвет за национална сигурност и отбрана, след който президентът Володимир Зеленски увери, че няма място за паника и всичко е под контрол. Киев не се отказва от членството си в НАТО, въпреки напрежението. От украинската столица предава нашият специален пратеник Теодора Гатева. Здравейте от Киев. През последните часове темата за сибирския студ сякаш измести темата за нарастващото напрежение по руско-украинската граница. В късните часове се проведе заседание на Съвета за национална сигурност и отбрана, след което президентът Володимир Зеленски увери украинците, че място за паника няма и ситуацията е под контрол.
Шановні громадяни України! Скъпи граждани на Украина, проведе се заседание на Съвета за национална сигурност и отбрана на Украина. Заключението е много важно за нашето общество и украинските граждани. То звучи много просто. Всичко е под контрол. Няма причини за паника. Няколко часа по-рано пред медии вицепремиерът Олга Стефанишина каза, че Киев не се отказва от членство в НАТО, въпреки създалата се ситуация. Първо сме изградили военна устойчивост. Второ, устойчивост на хибридни атаки. Имаме непоколебимо международно единство за териториалната цялост на Украина, мащабни санкции. И никой по-добре от нас не познава режима на Путин. Разбира се, че сме подготвени за всякаква военна ескалация и сме много благодарни за огромните усилия, които Европейският съюз и НАТО, както и отделни страни, Франция, Съединените щати, които правят всичко възможно да има диалог и прозрачност на следващите стъпки. На закрито заседание Върховната рада обсъжда темата. Появи се информация, че в сряда в Париж ще се срещнат официални представители на Москва и Киев. България и Северна Македония подписаха три меморандума за разбирателство след съвместното заседание на правителствата в София. За земеделието, за развитието на транспорта и ЖП връзката София-Скопие и за подкрепа и насърчаване на малките и средните предприятия. Целта е икономическо развитие на целия регион. Стана ясно също, че в историческата комисия няма да има персонални промени, но тя ще заседава по-често. Премиерите Кирил Петков и Димитър Ковачевски поставиха акцента върху добросъседските отношения. Ето атмосфера от пресконференцията им. Радвам се да кажа, че следващата среща в тези работни групи е само след една седмица. И това ще бъде нивото на динамика, което ще се очаква от работните групи. Също искам да отбележа, че и историческата група набеляза, че ще има в следващите 4 месеца поне 3 срещи и много интензивна работа по между срещите. И поглеждайки това, което днес видяхме, се вижда огромната синергия и огромните предимства, ако имаме добросъседство. Реално тези меморандуми имат един основен крайен резултат и това е икономическото развитие на целия регион. Првата група, односно групата за во економската област, особено во делот на енергетиката, во делот на търговията, инвестициите, туризмот и во земјоделието, вече има направено свој план на активности кои што ќе треба да се одвиваат во наредните месеци. Истото се однесува и на министрите од групата на областите задолжени за култура и за образование, каде што исто така имаме конкретни проекти кои што ќе значат многу за соработката помеѓу високообразовните институции од двете држави. Постојат држави како што е Република Северна Македонија, каде што индивидуалните права се остваруваат колективно. И нашиот устав, во нашиот устав покрај македонскиот народ има и албански народ и другите кои што ги сочинуваат, другите заедници кои што се дел од уставот. И нормално, доколку и други граѓани на државата, кои што се само определуваат на друг начин, и тие можат да побараат нормално да бидат дел од Уставот на Република Северна Македонија. Нов граничен пункт ще бъде изграден между България и Северна Македония, между Струмяни и Берово. Той ще осигури още една връзка между двете страни и ще помогне за развитието на туризма и сътрудничеството. Проектът ще се финансира по програмата за трансгранично сътрудничество. Специално интервю за нашето предаване транспортният министър на Северна Македония Благой Бочварски обеща също страната му да инвестира в първокласни пътища и в довършването на ЖП линията до българската граница. Интервюто взе нашият сътрудник Николай Кръстев. Вижте. Кога ще бъде изграден пътя между България и Северна Македония? Най-първо да кажам дека имавме одлични средби овде во София, на кои што разговаравме на повеќе теми, заедно со ресорните министерства од Бугарија. Дискутиравме на тема на патната врска или поврзувањето по патна инфраструктура помеѓу двете земји. Ние веќе од нашата страна работиме на изградба на нов експресен пат на една делница меѓу Ранковци и Крива Паланка. Тоа е сериозна патна врска на една многу тешка делница, каде што веќе
работите се движат добро и очекуваме втора половина, односно средината на 2023 година да го завршиме овој дел. Паралелно со тоа вршиме рехабилитација на целата патна врска од Куманово кон границата со Бугарија. Тоа значи дека ние кон средината на 2023 година веќе ќе имаме целосно обновена патна врска и делумно проширена и надградена во одреден дел. Секако и делницата открива паланка до граничниот премин Деве Баир со Бугарија ќе биде целосно проширена, рехабилитирана со трета лента во тој планински превој, што значи дека имаме сериозни активности во делот на поврзувањето на патната инфраструктура. Но разговаравме и за железничката инфраструктура, каде што имаме серија на чекори кои што треба заеднички да ги превземеме. Има ли интерес македонскиот бизнес од создавањето на този пат? Апсолутно. Секоја нова патна врска, секоја подобрување на патната врска помеѓу две земји значи и развој на економијата, развој на бизнис секторот, поврзување на компаниите, поврзување на граѓаните од двете страни на границата, што значи дека ние мораме да работиме што е можно повеќе и побрзо за да ги доближиме двете страни. Една од темите исто така која што ја дискутиравме е граничниот премин Клепало кај Берово, што значи дека тоа е уште една многу важна тема за поврзување или конекција помеѓу граѓаните. И тука имаме серија на мерки и чекори кои што бугарската страна пред се треба да ги превземе за поврзување на и отворање на уште еден граничен премин помеѓу двете земји. Какви се возможностите пред ЖП линијата меѓу Софија и Скопје? Каква е финансовата рамка за която става дума? Се работи за сериозна финансиска конструкција. Од страна на Република Северна Македонија имаме три делници. Од Куманово до границата со Бугарија. Ние напролет сега 22 година започнуваме со градба на првите две во висина на инвестицијата од околу 200 милиони евра. И останува да ги завршиме сите постапки и да започнеме 23-та година да ја градиме и третата делница. Тоа е крајната и најтешка делница помеѓу Република Северна Македонија и Бугарија, каде што имаме голем број на тунели, мостови кои што треба да се изградат, и тоа е уште еден чекор за кој што денеска и подпишавме меморандум за соработка, каде што двете земји со сите експерти ќе се вклучат и ќе работат заеднички на граничниот премин, на тунелите и на се она кое што е комплексно во делот на градбата на оваа железничка пруга. Какво е стратегическото измерение днес на коридор 8, господин министр, за свързването на България, Северна Македонија и Албанија? Сериозна е оваа тема и значајно е ова прашање, стратегиски важно за целиот регион и за Европа, заради тоа што поврзуваме Оска Исток-Запад од Драч, од Албанија, преку Струга, Охрид, секако западниот дел на нашата земја, Скопје, и се поврзуваме со Бугарија и со Црното море. И тоа е многу значајна оска. Заради тоа треба да направиме максимум што е возможно. Тоа е нашата задачка како Министерство за транспорт и врски на двете земји, секако и на Албанија, за да ова оска час поскоро ја започнеме да ја градиме и да ја завршиме. Ние подпишавме и меморандум заедно трите земји, но сега треба да конкретизираме и да влеземе во решавање на сите клучни точки за да овој процес се движи побрзо. Финансиската конструкција е делумно обезбедена и работиме на обезбедување на сите оние финансиски средства кои што се потребни, но напролет имаме можност двете влади, еве министрите, но и можеби премиерите, доколку имаат можност, да бидат на терен во Република Северна Македонија, каде што повторно започнуваме со градба на оваа пруга која што е многу значајна со инвестиција од околу 200 милиони евра. Добре, на крај на нашиот разговор, но не като последна тема е темата сврзана со авиолинијата меѓу Софија и Скопје. Чух че се подготвува тоа да биде сврзана или со Атина, или со Истанбул. Тоа ќе даде ли возможност тази линија да биде финансово исплатима като цело? Да не се нуждае од државни субвенции. Се работи за приватен авиопревозник или приватни авиопревозници кои што би можеле да сообраќаат нова линија. И ова е многу значајно заради тоа што државите, како држави, како влади, не сакаме да се вклучиме во одредени субвенционирање или подпомагање на ваква линија, и тоа не е одржливо.
Сакаме авиопревозниците да најдат своја исплатливост во оваа линија и заради тоа сме отворени да дискутираме, да се вклучат и туристички агенции, да се вклучат и сите заинтересирани страни, бизнис, комори, компании кои што имаат некаква можност за соработка помеѓу двете земји, за да се најде исплатливост на оваа линија. Софија, Скопје, може би Тирана, Софија, Скопје, може би Атина или било која трета релација која што ќе даде плюс можност на граѓаните, на бизнис компаниите, може би на туристичките дестинации кои што би летале преку Софија или преку Скопје до конечната дестинација на граѓаните. Но со тоа отвораме уште една можност и верувам дека ова е многу значајно и веќе во текот на наредната недела ние ќе договориме дополнителна средба каде што ќе ги поврземе туристичките оператори од двете земји, и од Република Бугарија и од Република Северна Македонија, каде што во Скопје би можеле да допатуваат и да ги најдат можностите за да оваа линија стане операбилна и да биде исплатлива и за авиопревозникот, но и да биде отворена за граѓаните. Кога ще полети првиот самолет од Софија за Скопје или од Скопје за Софија? Нашиот интерес и нашата цел е да биде тоа час поскоро, но разговорите ќе течат и во наредните недели и секако дека заеднички ќе бидеме сведоци на отворање на една нова линија, колку што е можно побрзо, тоа ќе биде подобро за сите граѓани. Вижте сега и другите новини од света на кратко. От 1 февруари хората, които пътуват в Европейския съюз с валиден сертификат, не трябва да бъдат подлагани на допълнителни ограничения. Това означава, че от тях не трябва да се изисква да попълват формуляри или да си правят PCR-тестове. Това е записано в препоръките на Европейския съвет към страните членки. От 1 февруари в целия Европейски съюз влиза в сила и новият срок от 270 дни или 9 месеца на валидност на сертификатите за вакцинация. Сертификатът за преболедували остава с валидност 180 дни, а PCR-тестовете ще са валидни не повече от 72 часа. Брюксел смята, че е време да бъдат премахнати допълнителните мерки за пътуване, въведени от редица страни през последните седмици. Оставането на поста на британския премиер Борис Джонсън става все по-трудно. Полицията обяви, че ще разследва празненства, провеждани в резиденцията на министър-председателя на Даунинг Стрит 10 и в сградата на правителството Уайтхол, но без да уточни за кои конкретно става дума. Вече беше съобщено за няколко събирания по време на строги ковид ограничения. Последно, за сбирка на попитие и парче торта в чест на рождения ден на Борис Джонсън по време на първото пълно затваряне на острова през юни 2020 година. Премиерът се е отбил за десетина минути. Той вече се извини в парламента за подобни прояви, но мнозина смятат, че нищо по-малко от оставка не би било достатъчно. Летището на Истанбул, едно от най-големите в света, втори ден е затворено заради тежкия снеговалеж и мразовитото време. Пистите бяха затрупани със сняг, което доведе до отмяна на много полети. Улиците на града с 16 милиона души население са недостъпни за движение на частни автомобили. Кметът обяви, че 55 000 тона сол са били разпръснати по пътищата. Общо 4600 души са били блокирани в закъсани автомобили в различни части на Турция. В Гърция заради лютата зима и преминаването на бурята Елпида е неработен ден. Затворени са училища, вакцинационни центрове, банки и магазини. Когато студът е неизбежен, по-добре да бъде превърнат в атракция. Това се случва в Лапландия, където пътуването с ледоразбивач е най-новия хит в туризма. Балтийско море е сковано от дебел лед в продължение на 4 месеца от годината и единственият начин за придвижване е с мощните кораби, които успяват да си пробият път напред. Удивителното пътуване на палубата им привлича немалко хора. Цената за 3-часова разходка е 225 евро. Смелчаците, които се престрашават на подобно екстремно преживяване, споделят, че най-запомнящ се от всичко е режещият звук от разцепването на леда. България ще участва в първия полуфинал на конкурса Евровизия. Жребият беше изтеглен днес в двореца Мадама в града домакин Торино. Това беше всичко за днес. Довиждане и останете с България в 60 минути.